Добро утро! Понеже тук ги гледам по телевизията всякакви случаи, разни лози, конституционалисти, а, провинционалисти, бивши настоящи комунисти, не спират. Тия хора не са спали. Явно съм ги не лови. Радев си подаде оставката. Даже не знам още дали я подал, но така, нали, каза, че ще я подаде днеска. Та имам чувство, че тия сън ги не лови и сега постоянно дискутират отново за нещо, което не го знаят, ама се правят на спецове. Сега как ще Радев да си направи партията, с кой ще да се коалира, с кой ще да управлява, и алабала, направо да ни побъркат. Сега дума, пълни глупости. Тук мисирките от националните телевизии поне ги намериха тия балъци си запълват ефирното време, но пък понеже се барат за толкова големи спецове, айде да им зададем една гатанка, такава, по специалността им. Примерно, те понеже работят с някакви хипотези, ще работим и ние с хипотези. Хипотетично Румен Радев спечелва изборите и става премиер. Сега как ще му викат на Румен Радев? Господин премиер или господин президент? Защото на бившите президенти също им викат господин президент. Така викат на Първанов, така викат на Плювналиев, така викат на Петър Стоянов. Те им казват господин президент. Румен Радев става министър-председател. Как ще му казват? Господин премиер или господин президент? И ще може ли в България да има двама президенти едновременно? Нека да го отговорят тия господата там, специалисти по конституция. И разните лози. Това мисля, че ще ги оздълчи поне за 1-2 дена да си намерят работа. Другия въпрос е, примерно, Румен Радев влиза в парламента. Той става депутат. Сега как ще му викат? Господин Радев или господин президент? Защото е ли господин президента повече от председателя на Народното събрание или не е? Такива работи. Питайте ги, да ви отговорят. Чао!